14. Amen.
115. Много години имах един сериозен и много тежък разговор с моя съпруг в един момент за моята вяра. И не можех да пропусна да не дам това свидетелство. Да. След това сериозен разговор с моя съпруг, аз чух и в най-последния си час на този живот, Боже мой. И докато се упомня, кой пее от горния етаж, аз не знам, това е блок на МВР, не знам въобще да има някакви вярващи. Целият куплет беше изпят от ангелски хор. Просто много ме насърчи. Наистина и в най-последния си. Час ние много ще се радваме, защото сме негови и той си има грижата да ни приготви да го срещне. Искам да ви съобща, че Танко, пастиря на църквата Дупница, е починал. Ние се молихме на църквата. Той беше на болница. Казали, че го лекуват от брок и премония. Но да ви така да изповядам, че Словото е право, брат Христо го цитира, повече надежда има безумни, отколко прибързани. Значи той ме е търсил през нощта, търсил ме е сутринта. И аз прибързам и викам, има ли време да изчака или пък да не търси. А той човек е бил много зле и затова ме е търсил. Там се го лекували от брокопемония. Той ми се обади вечерта. В събота и каза, утре в 8 часа изпитват, но аз се бам хода, много съм упаднал. Изпитват го. И той там отдолу е дал етажа си за църква и трябва сега, че по едни стълби да отиде на втори етаж. Изкачил се по стълбите и казал на трябва да е жена му. Чакай, че много се изморих. Усмихнал се и казал, обичам те. И вика се изтърпови. И аз изтичах, извиках съседа. Съседите там те викнаха бърза помощ и бърза помощ отърлите, че си е преминал. Преминал си с усмивка. Обаче, те са ги писали, защото не е бил болен от брокопемония, а имал рак на белия брок. И аз реагирах и оставих, че ми звъни нощно време, че ми звъни сутрин рано, той човек е имал е нужда, за да ми звъни. Много сме прибързали. Но аз вярвам, че след като си отишъл с усмивка, и след като си отишъл от дешката, както е ходил, така умират праведните. И те е залежал да се мъчи. Но е могло, ако сме знали диагнозата, но те и лекарите не са му казали диагноз. Те са казали диагнозата на жена. Нито на него, нито на жена. А не е правилно. По-добре е да се знае. Да си знае на какво да разрешим и да се молим. И ние сме свидетели на такива хора. Сестра Лили, не тая Лили, друга. Много тежко се спяли, помолих ли се. И тя каза, много съм добре, усетих помазали и сила, сигурно Бог ми цели. Отива на скенер, рака го нема. Лекарите не вярват. Отия на втори, на трети, четири. Скенера са и провелите и в някаква турска болница са одили да ви правят. Рака го нема, жива и здрава е. Но сега той е на 77 години, че отива го и е така горкия. Той си е при Бога. Аз съм сигурен това, което ми е останало като спомен от брат Станко. Усмихнат, любезен, гостоприемен, кротък и смирен.
кротък и смирен. Аз се раздивих и зарадува нещо, защото ми се обади и казва, донесаха ми тук една книга, Кръвните братия на Исус. И нали, аз му казах изгория, обаче на другия ден го питах какво направи с клиента ми, коя книга, той не е бил добре вече. Е забравя, ясно. Как коя книга? Затова да не бъдем прибързани с отсъждане. Защото сега ми е нагорно, че така го нагробих, каква книга, как може да държиш такава книга в къщата си, братите на Исус. И другото съобщение е, че не тая, другата събота, другата сряда вече ще бъдем на новото място. Тук, ако искате, пак да си оставяме, да си събираме на молитва, на новото място ще бъде молитвено събрание. Няма да бъде както е в сряда, в събота, а много малко, няколко души може да кажем и повечето да се молим. Защото виждаме колко хора имат проблеми, всички имат проблеми, и аз имам проблеми. Има ли някакви тук без проблеми? Всички имаме проблеми. Ще се молим един за друг, да бъде молитвено събрание. Благодарим и там на казайте. Както виждате, от едно место ни изгониха, обаче на друго место са гостоприемни хора. И така, сега ще прочетем. От 6 часа ли ще бъде? От 6 ли ще бъде? В сряда. От 6 часа ли ще бъде в сряда? Ами, вие от колко искате да бъде? Шест часа е рано. За някои, които работят. Шест е добре. За други пък е късно, защото не мога да се прибера. Ами, значи, по средата. А? По средата е, значи. Шест часа е добре. По средата шест. За едни къщи... Еми, вие вижте сега... Аз не знам колко от вас ходят на работа, но като ви гледам, май всички сте пенсионери. Само брат Иван може би ходи на работа. И Димчо. Далеч съм от пенсия. А, и Панчо. Далеч съм от пенсия. Панчо, ти ли си ви на работа? Как? Аз съм на работа. Далеч съм от пенсия. Далеч съм. Искате ли да си останеме тук и да се събираме в 6:30? Да, добре тук. Стигнахме до 7 глава от Деяния на светите апостоли. Когато свидетелстваха против дякон Стефан лъжливите свидетели, в 7 глава вече, тогава първосвещеникът рече, това тъй ли е? Така ли е, както свидетелстват против тебе? А той отговори, мъже, брата и отци, чуйте, Бог на славата се бе явил на отсади Аврама, когато беше в Месопотамия преди той да се засели в Харан. И му каза, излез от твоята земя, от твоя род и от дома на баща ти, та иди в земята, която ще ти покажа. Тогава той излезе от земята халдейски и се засели в Харан, а оттам се след бащината му смърт Бог го пресели в тая земя, дето вие сега живеете. И не ми даде в нея наследство ни една стъпка, а обеща да я даде на владение него и на потомството му след него, когато той още нямаше чело. И говори Бог така, потомците ти ще бъдат пришълци в чужда земя и ще бъдат поробени и притеснявани 400 години. Но аз ще съдя оня народ,
под чието робство ще бъдат. И след това те ще излязат и ще ми служат на това място. И даде му завет за обрязване. След това той роди Исака и го обряза в осмия ден. А Исак роди Якова, Яков пък 12-те апостоли. Патриарсите завидяха на Йосифа и го продадоха в Египет, ала Бог беше с него. Избави го от всичките му неволи и му дарува благоволение и мъдрост пред фараона, египетския цар, който го и постави началник на Египет и на целия си дом. Тогава настана глад и голяма неволя по цялата земя египетска и хананска. И нашите бащи не намираха храна. А Яков, като чу, че в Египет имало жито, изпрати бащите ни за първи път. А кога отидоха втори път, Йосиф се откри на братята си и Йосифият род стана известен на фараона. Йосиф прати да повика баща си, Якове и целият си род, 75 души. Яков слезе в Египет и се помина там. Той и бащите ни и ги пренесоха в Сихем и положиха в гроб, що бе купил Авраам със сребро от синовете на Емора, сихемски. И като наближаваше време да се изпълни обетът, за който Бог се бе клел на Авраама, народът растеше и се умножаваше в Египет. Докле дойде друг цар, който не познаваше Йосифа. Той лукавстваше против нашия народ, притесняваше бащите ни, като ги принуждаваше да хвърлят децата си, за да не останат живи. В това време се роди Моисей, който беше Богомил. Три месеца го отглеждаха в бащиния му дом. А когато беше хвърлен, прибра го фараона от дъщеря и си го отхрани като син. И научен беше Моисей на всичката мъдрост египетска и беше силен на думи и дела. Когато той навършваше 40 години, дойде му на ум да ходи своите брата, синовете Израили. И като вя, че обиждат едного от тях, защити го от масти за оскърбения, като уби египтянин. Той мислеше, че братята му ще разберат какво Бог чрез неговата ръка ще им даде спасение, но те не разбраха. На други ден, когато някой от тях се биеха, той се яви и ги придумваше да се помолят, казвайки: мъже, вие сте братя, защо се обиждате един други? Но този, който обиждаше своя ближен, го отблъсна и рече: кой те е поставил началник и съдя от нас? Да не ви да искаш и мене да убиеш, както уби вчера египтянина. От тия думи Моисей избяга и стана пришлец в земята Мадианска, дето му се родиха двама сина. Като се изминаха 40 години, яви му се в пустинята на планината Сион ангел Господин в огнен пламък на една капина. Моисей като видя, почуди се на той видение и като се приближи да разгледа, дойде до него глас Господен: аз съм Бог на твоите отци, Бог Авраамов, Бог Исаков, Бог Яковов. Моисей се разтрепери и не смееше да погледне. А Господ му каза: събуй си обущата от нозете, защото мястото, на което стоиш, е земя свята. Аз видях
неволите на моя народ в Египет и чух стенанията му и слязох, за да го избавя. И сега дойди, ще те пратя в Египет. Той Мойсей, когато те бяха отхвърлили, казвайки, кой те е поставил началник и съдя, него Бог чрез явилия му се капинат ангел проводи за началник и избавител. Той ги изведе, като направи чудеса и лидби в египетската земя и в Червено море, и в пустината през 40 години. Това е Ози Мусей, който бе казал на синовете Израиля: Господ Бог ваш ще въздигне вам измежду братите ви пророк като мене, него ще слушате. Това е он, който при събранието в пустината беше с говорили му на планината Синай ангел и с нашите бащи. Това е он, който прие живи думи, за да ги предаде нам. И комуто нашите бащи не искаха да се покорят и го отблъснаха и се обърнаха със сърцата си към Египет, като рекоха на Аарона: направи ни богове, които да вървят пред нас, защото не знаем какво се е случило на този Мойсей, който ни изведе с египетската земя. И направиха в ония дни теле и принесоха жертви на идола и се веселяха пред делото на своите ръце. А Бог се отвърна и ги остави да служат на войството небесно, както е писано в книгата на пророците: Доме Израиле, принасяхте ли ми вие за колени и жертви пред 40 години пустинята? Вие възприехте скинията Молохова и звездата на вашия бог Рамфана, образи, които направите, за да им се покланете, и аз ще ви преселя оттатък Вавилон. Скинията на свидетелството бе сред нашите отци в пустината, както бе заповядал оня, който говори на Мойсей да я направи по образа, образец, какъвто бе видял. Нея нашите отци с Исуса наследиха и внесоха във владенията на ония народи, които Бог бе прогонил от лицето на отците ни. Той беше до дните на Давида, който намери благоволение пред Бога и поиска да намери жилище на Бога Яков, а Соломон му построи дом. Ала Всевишният не желай, не живее в ръкотворни храмове, както казва пророкът: небето е мой престол и земята под ножие на нозете ми. Какъв дом ще ми създадете, казва Господ, и кое място е за моя почивка? Нали моята ръка направи всичко това? Твърдоглавци и необразени по сърце и уши, вие всякога се противите на Святия Дух, както бащите ви, тъй и вие. Кого от пророците не гониха бащите ви? Те убиха ония, които предизвестиха идването на праведника, чието предатели и убийци станахте вие сега. Вие, които приехте закона при служението на ангели, а го не спазих. Като чуха това, сърцата им се изпълниха с яд и скърцаха с зъби срещу него. А Стефан, изпълнен с Дух Свети, като погледна към небето, видя славата Божия Исуса да стои от дясно на Бога и каза: ето виждам небесата отворени и Сина човечески да стои от дясно на Бога. Но те, като
закрещаха с висок глас, настуляха ушите си и единодушно се захвърлиха върху него. И като изведоха вън от града, хвърляха камъни върху му, а свидетелите сложиха дрехите си при нозете на един име, на име Савел, и хвърляха камъни върху Стефана, който се молеше и думаше: Господи Исусе, приеми духа ми. И като голеничи, вихна с висок глас: Господи, не зачитай им тоя грях. И като каза това, почина. Амин. Амин. История на израелския народ. За съжаление, българите не си знаем историята. 90% от българите вярват, че сме дошли от Волга. Колко от вас вярват, че сме дошли от Волга? А тук на тази земя са живели тракни, римляни, византийци и хрещени. А? И българи. Славяни. И сме приели името българи. И не може да кажем какви сме същите много умешани. Некои такива по лице, образа, некои. На мене са ми казвали, че аз съм славяни, а па на сестра ми, че е тракийка. Ние сме родени от един баща, една майка, тя ще е тракийка, аз съм славяна. И двамата сме българи. Нали? Но ето те си знаят произхода. Така е и в много други народи. Англичаните си може, аз знам само до прадядо. Знам, че прадядо ми, на майка ми, дядото се казва Георги и до там. Прадядото на баща ми, Велю, нали, деда ми е читал Белю и след Белю нищо не знам. Това е, нямам информация. Но евреите знаят. Те си знаят дори кой от кое племе, от кой род е. И така. Ето това е добре, за да помнят своя род и своя език, както казва Отец Паисий, и да не се срамуваме от своя род и език, а да спомни своето потекло и да не се срамуваме, че сме били роби, защото ето евреите са били 400, години ние 500. Защо? Ами имало е причина, за да бъдем роби. Но повече не бива да бъдем роби по принцип на греха. Не бива да бъдем роби. След като разказва историята на Израел, дякон Стефан се обърна към своите съдии. Те видяха преди това, предната глава, че лицето му светеше като лице на ангел. Но вместо да се упомнят, да се свестят, изпълниха с злоба и почнаха да скъртат с зъби и негодуваха, защото той ги оборваше. Трябва и това да кажем, че ако прочетете книгите на монахиня Валентина, ще видите, че много от българските свещеници, които са били много образовани, много мъдри, изпълнени с Дух Святи, са били избити, защото те са смълчавали атеистите. Да има такива случаи в Русе, в други градове, излизали са на публичен изпод и когато са излизали на публичен изпод, свещениците са правили атеистите за смех пред народа. И тогава те са ги убивали със страшна злоба, не са използвали куршуми, с кирки, с лопати. Но това се замазват нещата, за да защитиме
убийците, но кръвта на тия свещеници вика за отмъщение. Така и кръвта на Стефан викаше за отмъщение. Интересното е това, че ние знаем от писанието, че Исус се възнесе на небето и седна от дясно на Бога. Седна. А тук дякон Стефан го вижда изправен да стои. Исус стоеше пред трона на Бога. Явно Исус свидетелстваше за Стефан и го очакваше да го приеме. След Исус започват и други жертви, какъвто е дякон Стефан, какъвто е апостол Яков и така. Всички, с изключение на апостол Йоан, ще бъдат убити заради вярата си в Господ Исус Христос. Ще станат мъченици за вярата. И затова тия, които възгордялите християни, които казват, ние не можем да ги приемаме светиите, че са светии, защото не знаеме дали са светии. Знаеме, братя, знаеме. Знаеме, че светиите са дали живота си заради Христос, най-малко, и с живота си са служили на Господ Исус Христос, а и голяма част от тях са били избити заради вярата си. И затова са били канонизирани в светии. И затова ние ги почитаме и ги уважаваме. И лично аз предпочитам да бъда в техната компания на светиите, отколкото на богохулници. И вярвам, че брат Станко е точно там, сега при светиите, при нашия Господ и неговите от века угодили на Бога светии. Тук има една малка информация, че дрехите на убийците беха сложени при един младеж на име Савел, който пазеше дрехите на убийците, когато убиваха някой Стефан. Този Савел след това ще стане великият апостол Павел. Той ще започне да преследва християните, ще ги връзва и ще ги води там да ги избиват, но в крайна сметка Господ ще го привлече и ще каже на Анания. Той има много да пострада заради Филипо. И ние знаем колко много е страдал апостол Павел заради неговото име. И накрая той завършва живота си така. И така Господ да ни благослови да бъдем верни като дякон Стефан до край, каквото и да се случи. Сега ще се молиме. Има ли някои желаещи, които някои, той е списък с болните и с нуждаещите, защото има само един ли с болни, другите са нуждаещи, да ги напечатим и да ги раздадеме. Да се молите във вашите лични молитви за тия хора. Голяма част от тях ние ги познаваме, някои не ги познаваме. Някои от тях са се обадили от чужбина, а голяма част от тях, които са в чужбина, ги познаваме, които са наши брати и сестри. Също да се молим един за друг. Това е угодно на Бога. Ето това е служение. Това е служение пред Бога. Да застанеш и да се молиш един час поне в денонощието за нуждите на тия хора. Нали, едни за други, така е писано. Молете се едни за други, за да оздравеете. Така да се молим едни за други. И да се изповядваме едни на други. Кажи, Павел. И да се изповядваме едни на други. И да се изповядваме едни за други. Ако имаме смъртни грехове, трябва да ги изповядаме, ако искаме да получим изцеление.
Защото така казва апостол Иоанн и апостол Яков. И искам да ви ги прочета, защото маса учители и пастири реагират на това откровение, че няма да стане и царение на човек, който е извършил смърт и грехове, и ако не изповяда грехове. Няма да стане. Така пише. Вие, ако искате, го вярвайте. И дразновението, що имаме пред Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, слуша ни. И ако знаем, че ни слуша, за каквото бихме просили, знаем и, че получаваме каквото сме просили от Него. Ако някой види брата си да се грешава с грях не за смърт, нека се моли и Бог ще даде живот нему. Сиреч на логова, който се грешава не за смърт. Има грях за смърт. Не за него казвам да се моли. Всяка неправда е грях, но има грях не за смърт. Не казвам да се моли, ако някой върши грехове за смърт. Какво? Защо? Защото няма да стане. И затова аз ви казах вече, чета една книга, един американски автор, и той се очудва, че един велик евангелизатор се е разболял и са се молили за него няколко хиляди, сто хиляди души за изцерение и не е получил изцерение. Аз не се очудвам, а той се очудва. Този пастир е извършил смъртен грех и не сто хиляди, един милион християни да се молят, няма да стане. И ние знаем, вече аз знам, нали, че за Виктор Вичи се молихме най-малко 10 хиляди души, защото има 650 църкви в България. Всички се молиха, ние се молихме. А Божия църква се молиха, баптисти, други се молиха и не го изтрима. Защо? Защото трябваше и това да греха. Нема да става, разберете ми. Моли се, брат Петър, Бог ще ми изцели. Казвам ви го от опит. Казват си греховете хората, помолваме се и те си отиват. Ако трият греховете, ако си изпадат греховете, идва след това и казва здраво. Жива съм. Брата и сестри, да се помолим за сестра Розария и Кристина. Да се помолим и за сестра Тони от Бургас. Майка и Кина. Сестра и Величка. Пълно от шизофрения. За покаяние и прошка. Прошка помежду им. Те трябва да си простат една на друга. Тя ние се молиме, ако те не си простат и да се молиме как да стане. Как да стане. Ако има други нужди, предлагайте само, че малко по-силно, за да мога да чувам. Ще се молиме за сестра Кристина, но да се молиме Бог да открие. Там има някаква база дявола. Сега искам тук да ви кажа няколко дни, само за такива болни като Криси, за болни от шизофрения и така нататък, че дали това го говори пастир Чо, това го говорят и американски пастори, че трябва да направим разлика между дух, душа и тяло. И специално тия, които се занимават с борбата и войната срещу духовните сили, срещу падналите ангели. Дявола атакува тялото. Дявола може да атакува волята, може да атакува
емоциите, чувствата, може да атакува ума. Той обаче не може да атакува духа на човек. Освен ако този дух не е пленен. И ние трябва да знаем, че тези заболявания са душевни заболявания. Преди 9 септември психично болните се казваха душевно болни. Душите на тия хора са болни. Но след като дойде 9 септември и се отхвърли думата душа, решиха да ги направят психично болни, да вземат гръцката дума на душа и тия сега са психично болни. Те не са душевни болни. Хората като кризи са душевно болни. Техните души са болни. Дяволът атакува ума им. Дяволът атакува чувството. Атакува волята. И той има някаква база, откъдето атакува. И сега, ние, разбира се, се стараеме да се молиме, да гориме този нечестив дух, който ги атакува. Съгласни сме с опитите на медицината, но истината е, че медицината нищо не помага на душевно болно. Защото ни е такава медицината, тя е материална, те лекуват тялото. Нали? Да. Говорих с покойния професор Драгойчев. Той казва, аз познавам много добре човешката анатомия, не може това тяло, тая съвършена машина, да е резултат на слепия случай. Има световен разум, който е създал, нали, световен разум. И ги е страх да кажат, има Бог, личност Бог, който е сътворил човека по най-съвършен начин. И всяка клетка в човешкото тяло, тук науката, медицината може да действа. Тя е материална и знае с какво може да се върна. В другата сфера, при кризи, не може да помогне. Тя може да приспи ума, да го натъпче с разни лекарства, да го приспи да спи, но не може да помогне. Как може да се помогне на кризи? Трябва да се намери причината, разберете ми. Там, където причината беше намерена и отстранена, хората са освободени. Хората са освободени. Една книга на Петромир беше причина за тая книга Сатана да го атакува. И когато той изгори книгата, той дух го остави и той вече беше много добре. Но за известен период. За известен период. И като мина този период, отново ни извика, ние заминахме за Елена. Посрещна ни там в Елена. И аз го попитах. Петромире, има ли в Елена ресторант с шадраван? Вика, има. Оттам ти е започнало пропадането. И той се паназа, ау, ей, ей, оттам. Там си изгрешил при шадравана и си започнал отново да се занимаваш с работи, които не ти е работа. И затова тия хора, аз съм съгласен, че е необходимо, нали, и ума, и чувствата, нали, емоциите и волята на кризи да бъдат занимавани с нещо. Тя трябва нещо да се занимава. Библията казва, на бездейния дявола му е съветник. Това, който нищо не върши, дявола му дава съвети какво да прави. Тя може, трябва да се направи. Но и тя е измъчена, тя е тероризирана, тя има демон в нея, който я мъчи.
Обаче този демон има власт. Аз съм ви казвал много пъти това, което пастир Русинов, съм го чул от него. Дявола е дошъл и е казал, може ли да си запие едно пиронче тук на вашата стена? Вика, е, що бе за една пиронче, забий. След това се е сложил шапката под, на пирончето и е седнал под шапката си и пирончето. Махай си, сатана, идват пастири, евангелизатори, в името ми, излизай, обаче той не излиза. Пазя си пирончето, пазя си шапката. И ние като казваме, очи, щете на момента си, мислите, че мен ме интересува, дали вие ще имате много книги или ще имате нещо, което мен това не ме вълнува, бе хора. Мен, вие страдате от това, че в домовете си имате такава сатанинска литература. Имате портрети на Сталин, имате портрети, нали, отива в... да се моля за една сестра на времето. Викам, трябва да се обадя по телефона и мъжът ѝ казва, иди в спалнята да се обадиш. Отивам в спалнята да се обадя. Толкова голем. Срещу спалнята е толкова голем, колкото е Исус, портрет на Сталин. И викам, и какво прави това тук? Отиваме да се молим за едно момче тук, портрет на нашия президент с Путин, се прегърнали двамата на вратата. Видим, че ви, какво правят тия? Тие какво правят тук? Ма как какво? Това са държавни ръководители. Те са държавни ръководители. Детето ти каже, оздравей ти. Те са ти боговете на тебе. Почитай, нали, президента, почитай министъра, ма не го слагай там на стената да му се кланяш. Защото знаем, че са много променливи човеците. И така за сестра Криси ще се молиме, но молете се, ако може някой да пости, да се открие. Тя ни се сърди, че искаме да влезем в мазето, да разгледаме, да видим нещо, да открием нещо, което може да е база, от която да я атакува врага. Не само в мазето, но и в къщата. И в къщата трябва да се влезе. Те казват, че няма нищо, ама ето на, вие намирате толкова. Пъти намирате. Ще продължиме да се молим и за Криси, за Кристина и за Розалия, защото и на Розалия теглото е голямо. Теглото е голямо. Имаше една сестра, идваше между нас. Тя дойде у нас и каза, че има дух в нея, който и говори. Бутни той, заби ножа в гърба на хазайката. Нейната хазайка беше от Бачо Кирой на църква, беше я приела там, нито плаща, най, при това тя ни помага и с храна, като собствена дъщеря. А когато вика в кухнята, брат Петре, в мен идва такъв глас. Заземи ножа и го заби в гърба на хазайката. Ами, викам, сестро, в твоя род има кръвнина, некой от твоя род е извършил убийство. Или баща ти, или дядо ти. И тя тогава каза, ами моят детко е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и нейният детко трябва да изпълни присъдата. И сега децата му същите духове на убийци.
направихме едно отричане по мирния договор. Тя дойде с нейния приятел от дома и изведнъж, както повтаряше, нали, след мене, отричам се от греховете на родителите, отричам се от греховете на дядо ми и не ги одобрявам. Осъждам греховете, убийствата на дядо ми. И когато изговори тия думи, подскочи от стола. Скочи от стола и каза: освободена съм. И нейният приятел ми казва: когато се отричаше, нали, по мирния договор, аз имах видение. Тя бегаше по пистата. Бягаше по пистата на стадиона. И една вълна от кръв я преследваше. И когато момента каза: отричам се от греховете на дядо ми, не ги одобрявам, осъждам греховете на дядо ми, не ги одобрявам, та кръв направи един завой, влезна в игрището, отвори се един отвор в игрището, кръвта се изсипа надолу в земята и тогава тя стана от стола и скочи, вика: освободена съм. Тая жена е жива и здрава си. Тая жена сега е жива и здрава. Нема този проблем. Такива случаи имаме и други такива случаи, когато са се отрекли от греховете на родителите си и са били освободени. Сега, ние не знаеме, Розалия не знае, не е ни баща, не е ни дядо, аз не знам. Нашите деди са ходили по войните, по фронтовете. Избивали се, едни и други са стреляли. Аз имах един братовчет, началник, беше председател на окръжната организация на ОФ-то, на Отечествения фронт. И пътуваме във влака и то вика: абе, братовчет, ти вярваш, че има вечен живот, така ли ми? Вика: вярвам, разбира се. Е, какво ще прави цяла вечност, бе? Нема ли да ти омръзне този живот, цяла вечност? Вика: ще ми омръзне живота, бе, ти чуваш ли се какво говори? Е, добре, де, какво ще правиш? Викам: аз обичам да пътешествам и ще помоля Господ Исус Христос да ми разреши да пътувам от планета на планета и да обикалям Вселената. Той е верно, че има интересни такива неща, които може да правим. А викам: ти не вярваш. Ти вярваш ли, че като умреш, край? Абе, вика, аз много не вярвам, ама на фронта, вика, бех командир там и виках на ротата: рота, напред, да биеме фашистите. Обаче стрелях, вика, във въздуха, за всеки случай мой куршум да не убие човек. Такъв страх съм имал, аз да не убия човек. Ами, викам, още малко ти трябва. А то това малко е само да кажеш: Господи, помилвай ме. Спаси ме, Господи. И така ще се молим и за Криси, но Господ да открие, а и Розалия, аз знам, и аз си обичам моите деди. Димчо е сънувал сън, за мен е болен, защото е стъпил върху костите на дядо си. Така ли беше? Да. Стъпил е върху костите на дядо си. Как съм стъпил върху костите? Един и ви дядо, костите му са в Чаталца, там е убит по време на Балканската война. Другия, костите му са в долу Камара. Ма какво съм стъпил, как съм стъпил, нещо да се уповавам, да уповавам на дядо ми или на прадядо ми, но се отричам и казвам: Господи, аз не знам делата на моите деди. Те са ходили по фронтовете, воювали са, какво са правили. Отричам се от греховете.
Ако са проливани видна кръв, не одобрявам делата им. Ако са вършили други грехове, не одобрявам делата им, отричам се от греховете им. И това трябва да стане от сърце, не само формално, да го повторим и да продължим. Аз отскоро така гледах по интернет. Да. И бих добавил към това отричане, понеже има и тази възможност дедите ни да са обричали, да са сключвали някакъв договор. Това нещо е също хубаво, някакси да го включим като изповед. Може да е предал, да е, има такива, нали, обещания някакви. Обещания, че предава детето си за защита. За защита. Обещания такива мисли. На дедите. На нас. На нас да, но на дедите няма. Да го включим и не. Възможно е, защото имаше едно свидетелство на един германец, който е сключил договор с дявола да му пази къщата. Той отива на фронта и му казва, нали, в този договор казва: искам да ме опазиш мен и да ми опазиш къщата. И дявола му казва: нямаш проблем. И казва: по време на войната бомбите са съсипали всички къщи около моята къща, обаче моята къща си стои. Около мене падаха хора и загиваха, мен куршум не ме ловеше. И се прибрах и къщата ми стои. И аз благодаря на дявола. Обаче повярвах в Бога. И в момента вика, когато казах: отричам се от Сатана и приемам Господ Исус Христос за мой Господ и Спасител, къщата вика се срина отведнъж. Къщата се срина. И има такива, дето говори Иван, аз знам за моето село хората, които си обричат децата на някакъв дух да ги пази. И този дух ги пази. Ама той се настанява после в тях. Настанява се и почва да ги ръководи, и почва да ги мачка, и почва да ги... Да нема нещо такова и в живота на Розали и на Криси. Но ще се молим и за тях, Господ да ни е на помощ. Да се молим и за сестра Тони от Бургас, за майка и Кина, и сестра и Величка. Величка е болна от шизофрения. Там също трябва да се види, да се направи едно сериозно отричане. Това, което ние тук правим, но да го... Аз не знам дали усещате, но аз когато повтарям тук тия думи, отричам се от Сатана, от Духа на Антихриста, от лъже пророка и всичките им учители, лъже пророци, лъже учители, аз усещам присъствие и помазание, че Бог благоволява това нещо да го говоря и да го повтарям, да се отричаме и да се държиме за Бога. Има ли други, които да се молим? Некои. Кажи, Ели. Този проблем на нейната сестра. По-силно. Проблема на нейния проблем и на сестра е проблем. Между... И сестра е, ще се дели. А между тях двете. А, между тето също. Майка и дъщеря трябва да се помират. Сестра с сестра трябва да се помират. Християнина трябва да отстъпи. Ами знаете там притчата, Исус каза, един имаше да дължи 50 хиляди, другия 50 лева. Така съм ги запомнил, съм ги сметал. И той, който
имаше да дължи много, отиде при заемодавеца, помоли се и той го прости. А брат му му дължеше 50 лева и той го пана за гушите и вика, вършите ми парите. И заемодавеца научи и казва, честивецо, нали ти платих този дълг, голям дълг, ти не можа ли да простиш на брат ти? Ти не можа ли да простиш на брат ти този малък дълг? Хванете го и го хвърлете обратно в тъмницата, докато изплати и последния квадрат. От това, от тая прича и от други подобни неща, католиците предполагат и вярват, че има чистилище. Че душите, които имат да дължат, ще бъдат хвърлени в чистилището, ще си платят, там си дължат определен период и тогава може да отидат в рай. Ние не го приемаме така, аз го вярвам, че наистина, наистина ще има хора, които, защото има много откровения за пастири, които Бог ги е направил така да минат през смъртта, да отидат, да видят къде ще бъдат и да се върнат, да кажат на пасовите. Дали? Бог ги е върнал, пратил ги и ми показал. Ето тук ще стоиш и ще чакаш страшния съд. Ама Господи, аз съм Божий служител. Божий служител си, ама не си простил на тоя, на тоя, на тоя, на тоя, ти не си простил. Тук ще чака страшния съд. Това е предварителния арест, където някои християни ще чакат страшния съд и няма да могат да влезат в небесното царство, защото са нечисти. Защото умират нечисти. И не са се изповядали греховете. Ами добре е да се изправим, щом няма други. Ще се молим и за Бойка, за кръвното, на Боремира, за Лини, за всички останали, които имат проблеми. За кръчата на Панталей, за моите кръка. Амин. Амин. Може да се помолим за жертва на Сърхото Порито Магиосно. За Борислав, за мен е за жертва съм на Порито Магиосно, чето срещу мен се правят много магии. Просто имам кумши и сатанисти, които много магии ми правят и умориха майка ми, искат и мен да ме умолят. Просто много, много жестоко магиосно, чето има срещу мен от Порито. Просто ако може и за мен да ме подкрепите в молитва. Брат Пешо, за моя дом да се молим. Да? За моя дом да се молим. Брат Иван. За мене. За моя дом. За Иво. Да. Продължава ли да пи? Да. Добре. За Красимира. Продължава да пи. И го нема, и Явор го нема. Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, вярваме на Твоите думи и двама и трима, където са събрали Твоето име и ти, ще бъдеш посред нас. Но ти си и при нас, когато сме сами на молитва. Ти слушаш всяка дума, защото си и везде същ. Амин. Слушаш молитвите на всички човеки по лицето на целия свят. Че ние те молим и сега, Господи, да помилваш. Сестра Розалия, голяма е мъката и голямо е теглото на сестра Розалия, Господи, и на Кристина. Моля те, откри и на нея, или на нас, на некой от нас, каква е тая база, зад която се крие този демон, който ни мърда и не се покорява, или напуска ума, волята и емоциите на Кристина. Господи, смили си за Криси. Помогни, Господи, научи ги какво да направят и нас ни научи. Ние знаем, че за такива човек, хора, като нея, е добре да се занимават с нещо, да рисуват, да работят, да правят нещо и това помага
да се разсейва ума им и да не слушат това, което им внушава, но това може да стане, когато бъде напълно освободена и развързана. Ние те молим и за Кристина, Господи, измъчена душа е. Ако има наследствена обремененост от баща, от дядо, от прадеди, откри го, Господи. Ако нещо баба или Розалия да е забравила, нещо да се е обрекли, да са ходили по гледачки, врачки, нещо да се е обрекли на лукавите сили, моля те, Господи, да разкриеш истината. Милост, и истината ще ги направи свободни. Милост, татко. Разкри истината, за която се крие този нечестивец. Да, Боже. Молим и те, смили се на това семейство. Милост, Господи, за сестра Тони от Бургас. Алилуя. Помилвай нея, майка й. И сестра й, величка, която също има такъв проблем, душевно заболяване. Шизофрения. Това е медицинското название, но в действителност нейната душа е болна. Да, Господи. И помогни майка и дъщеря да се помират, защото това пречи на изцелението на величка. Да се помират, Господи, да дойдат до покаяние. Амин. И да си простат една на друга. Милост, Господи. Смили се над Кина и величка. Милост, Господи. Смили се над сестра Тони. Слава Тебе, Господи. Милост, Господи, за Борислав и майка му. Ти знаеш всичко. Молим те, Господи, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцелиш. Молим те, Господи, да бъдеш милостив към целия им дом и род. И ако има наследствена обремененост, там да покрие всичко с твоята кръв. Амин. Слава Тебе, Господи. Господи, помилвай Бойка. Изцели я, Господи. Милост. И тя е много притеснена от това заболяване. Но наистина е извършила глупост, като е послушала този таксиметров шофьор. И те молим да очисти късно. Очисти ли си хладилника? Да, да. Не си? Да, да. Да. Очистила. Очистила. Ма как може бе, вие сте християни от 20 години и слушате един, да не говоря какъв, развратник. Таксиметров шофьор. Ще вземеш това и ще направиш това. Господи, молим те за Бойка. Прости, Господи, този грех. Очисти дума й, очисти хладилника й, очисти и нея самата. Моля те, очисти, освети дума й. И помогни да не събира там еретици, такива иконоборци и не знам какви други, които идват и се карат и лъжат, че Святия Дух им говори. Моля те, Господи, да им помогнеш да дойде за себе си, да се свести. Добре, прави, че е приела Ели, там да си помагат една на друга. Но те моли двете да ги развърши, да ги освободиш. Молим ти за Стефка, Господи. Не остатко. Тя е настроена срещу сестра си. Не годува, че сестра е такава. Но какво да правим? Не може да си избираме сестрите и братята. Помогни на Стефка да приеме сестра си такава, каквато е, и да й помага с каквото може. И сега трябва да се явят на съд, да делат къщата и ние те молиме, Господи, ти да бъдеш справедливия съдя. Амин. И да се погрижиш за бъдещето на Ели. Да не би сестра и да извърши грях, да заграби имота на баща си, да лиши сестра си и така да навлече проклятие на децата си. Ето за такива неща, за такива неща се крият злите духови, злите сили,
И ние сме свидетели, и аз съжалявам, Господи, за тия момчета, които загинаха, 3-4 момчета, защото техните родители се наговориха и вземаха къщата на сестра ми, а съвсем беззаконно, те имаха право на 6% и вземаха цялата къща. Моля те, Господи, да им простиш. Наказанието им беше много жестоко, Господи, загубиха сировете си. Моля те, Господи, сега да погледнеш милостиво към всеки един от нас. И аз съм вече на възраст, краката едва ме държат. Моля те да изцелиш краката ми, сърцето ми, кръвното ми се нормализира. Господи, за да мога да ходя и да ти служа, докато ти кажеш. Молим те за сестра Валя, съпругата на брат Танко. Господи, внезапно той си отива. Тя е много наранена. Усеща, разбира, те са едно тяло, че половината от нея си отишло. Моля те ти да й бъдеш утешител, те имат деца. Но благодарим и ти, че много сестри от Дупница са и се обадили, за да я утешат. Амин. Намерили се, Господи, време да отидат да я утешат. Амин. Моля те, Господи, да ни простиш, на мен да ми простиш за това, че се държах дръпнато към брат Станко, заради тия братя на Исус, кръвни братя на Исус. Моля те, Господи, и ако той нещо е съгрешил против мен, от сърце те моля, да му простиш, Господи, и той да бъде при Тебе, при Твоите свети и при Твоите ангели, защото сме останали с такова впечатление за Него, че е кротък и смирен човек. Слава да бъде името Ти. Сега Те молиме, Душе на истината, животворящи Душе, святи Душе, след сега между нас. Както някога на Петдесетница, както в дома на Корнели, както в Ефес, слез между нас. И сега те молим и изцерявай ни. Минавай със силата си от темето на главите до пръстите на краката и ръцете ни. И ни изцерявай от всяка болест и от всяка немощ. Алелуя. Изцерявай сърцата ни. Изцерявай душите ни. Изцерявай умовете ни. Изцерявай емоциите ни. Изцерявай волята ни. Алелуя. Слава да бъде името ти. Изцерявай уши. Изцерявай очи. Изцерявай глава. Господи, молим и Ти, изцерявай кости, стави, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай кожни заболявания. Молим и Ти, Господи, за сестра Елия, изцери лявото й ухо след тая коронавирус, изцери ухото й. Моля те, Господи, за сестра Калина, изцели ухото й. Тя пък е получила някакво заболяване на лявото око. От това заболяване и други сестри, които са пострадали след тая вирусна бронхопневмония. Моля те, изцели ни, Господи, и помилвай ни. Слава да бъде името ти. Милост и за сестра Лили, научихме, че е била болна, сега е между нас. Изцери я съвършено, дай съвършено здраве. Милост за Боремира, нормализирай кръвното и налягане, моля те и моето кръвно налягане да бъде в нормата, но трябва да внимаваме и как се храми. Моля те за костите и ставите на брат Панталей. Изцери краката му, Господи, да бъде съвършено здрав.
Молим те за Теменушка да я опазиш жива и здрава. Благодарим ти, че изследванията са добри, отлични и слава да бъде лицето ти. Благодарим ти, Господи, и ти вършиш чудеса. Благослови ни и помилвай ни. Благослови нашите домове. Благослови нашите родове. Благослови нашите братя, нашите сестри. Господи, моля те, благослови пастирите. Да проповядват чистото и пълно Христово Евангелие, да не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Помилвай, Господи, и благослови българските православни свещеници и католически свещеници. Молим ти за пастиря на Арменската църква. Помилвай го, благослови го и изведи го от болницата и изцели го, Господи. И изцели краката на майка му, Господи, помилвай ги. Слава да бъде името ти. Бъди милостив към нас грешните. Милост, Татко Небесе. Милост, Господи, освети това събрание. И двамата свещеници, които служат в този молитвен дом. Благослови ги, укрепи ги със здраве и сили и дълъг живот. Слава да бъде името ти. Благослови ги, Господи, и помилвай ги. И ти, тези, от които завишнеше да се събираме там, в този салон, също ги благослови и помилвай. Алелуя. Да намерят смисъла на живота, да намерят вечния живот и да бъдат спасени душите. Молим те, Господи, за брат Иван. Помилвай го, Господи, и разбържи го и освободи го от всяка наследствена обремененост. Мир и радост дай в душата му, в душата на съпругата му, на сина му, на дъщеря му, на внуците му. Господи, помилвай целия му дом и род. Моля те и за този брат Иван, помилвай го, бъди милости, милост за сестра Ценка. Укрепи здравето и силите, милост за децата на Боримира, милост за Панчо, милост и неговия дом. Благослови брат Тодор Патриков, Господи, благослови го, Господи, защото ето той ти го употреби и за този салон, и за другия салон, да има къде да се събираме в твоето име. Да има къде да слушаме Твоето Слово, да има къде да се молим и да викаме за благословение към Тебе. Молим Те, Господи, за брат Явор и за дъщеря му. Господи, Красимира, развържи от цигарите, Господи, освободи от този демон. Освободи от алкохола. Развържи освободия и пустия на свобода. Господи, да не погине, да не съсипе здравето си. Господи, благослови детенцито и слава да бъде нивито и мъжа и благослови. Молим те, Господи, сестра Радка и благослови и другите им дъщеря. Доротея, Господи, помилвай ги, слава да бъде името ти. Милост за сестра Цетка и за брат Васил. Милост за Антуанет и за Иво и за Светелина. Господи, помогни му на Антуанет. Иска да си намери съпруга, да се ожени, да не направи погрешна стъпка и да погуби душата си. Помогни му, Господи. Ето ти си му говорил и му говориш много пъти, да не ходи там, където теб те няма, Господи. Амин. За съжаление и от нас някои ходят там, където теб те няма. И после идват тук и се препират и доказват. Ние те молим и тия сестри, особено, които ходят там, където теб те няма. Ти да им говориш и директно да ги изобличиш. И да търсят и да ходят там, където си ти, където се проповядва чистото и пълно Христово Евангелие.
Амин. Благослови Господи всички наши брати и сестри християни в България, в Германия, в Канада, в Америка. Молим те, Господи, помогни, ако е възможно да разбереме брат Петро, майка му и сестра му, живи ли са, да имаме някаква информация. Молим те за Хавина да се обадат, Господи, Хавина да се обади, живи ли са, Господи, те и родителите и баба и дядо и. Господи, молим те за тия, които не можем да се свързваме с те. Благослови, Господи, брат Данчо в Швеция, брат Георги в Финландия, брат Валерий и Юра, съпругата му, и тримата им синове, и снаха им, и внучето им в Германия. Помилвай ги, благослови ги, опази ги от всяко зло. Милост, Господи, за децата на България. 4000 деца казаха вчера и снощи, са били бити тия години, няколко 3-4 години са били пребити. Господи, ние те молим и опази децата на България от побойници. Милост, Господи, за този народ. Милост за младежите на България. Помилвай ги, Господи, да не залитат по безумието на този свят. Защото този час ще ги излъже, ще ги пороби и ще ги погуби. Молим те, дай особено на младежите, на вярващите родители, да чуй молитвите за децата им. Измъкни ги от света, Господи. Амин. И въведи ги в църквата си. Слава да бъде името ти. Молим те за брат Красимир в Виена. Побързай, Господи, да го извадиш от този хотел и да започне работа в другото място, където няма разправи с хората, които са с чужденците. Помогни му на него и на целия му дом. Амин. Милост за брат Димчо, за Гергана, за баща и Лизелин. Господи, развържи го, освободи го от нечестивите сили. Господи, помилвай го. Милост Исусе, доведи до спасително покаяние и баща му Димитър. Амин. Да познае истината и той да се спаси. Смили си за всички нас, благослови. Господи, патриарха на България, укрепи здравето и силите му. Помилвай митрополитите, епископите. Благослови и това предаване по телевизията, религията в България и другите две предавания на Благовест Белев и на Пловдивската православна телевизия. Благодарим ти за тия телевизии, че говорят за тебе и за Евангелието и те молим и другите телевизии да започнат да възпитават нашия народ, за да не погине народа ни. Опази България от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални наводнения. Опази България от война. Господи, спри това безумие в Украина, да не се избиват руснаци и украинци. Моля те, Господи, намеси се директно в Украина. Молим те, защити твоя народ Израел. От тоя Хамас, от тия терористи и бандити. Господи, разпръсти ги, разкри ги, изобличи ги, да не страда и палестинския народ заради тях. Алелуя. Моля те, Господи, благослови всички наши брати и сестри по лицето на целия свят, където има наши брати и сестри в Израел, в Египет, в Южна Африка, в Австралия, в Чили. Моля те, ако е жив Марселино, помилвай него и домът му. Амин. Молим те, Господи, за тия 4 сестри, които се обаждат от Канада, че ни гледат и ни слушат, благослови ги, помилвай ги, алелуя. Слава да бъде името ти. Благослови свещеник Димитър в Чикаго.
И другите главни бицели, Методи и дъщерите му в Съединените щати и други, които ни слушат и ни гледат, помилувайте и благословите, пази ги да са живи и здрави. Слава да бъде името Ти. Господи, сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син и учил да се молим. И като се молим, да казваме Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко, което има и не видим, и в един Господ Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина в светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен от Отца, и чрез Богото Христо е станал, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплоти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и ръкопреда и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отрасно на Отца и пак ще дойде со слава да са ти живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животящия, който Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, Вселенска, Теология, Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седите, ако има откровени и декито, ще ми изповядваме. Знаем, че вчера беше 151 години от обесването на Васил Левски и на мене ми направи прекрасно впечатление, че много, много учители бяха довели дечицата на поклонение пред паметника на Васил Левски и те пееха песни, рецитираха стихотворения, най-вече знаеха кой е Васил Левски. И това е добре, че все още има патриоти в България, които подкрепят онези, които са дали живота си за нашата свобода. Като се споменава Левски, няма да спреме да споменаваме и всички останали, които сега няма да ги изреждам, но Бог ги знае. Така че много благодаря на Бога. Имаше обаче и нещо, което ми направи изключително лошо впечатление. От миналата година забелязвам, че в църква Света София, православен храм Света София, катастрофално намалява бройката на миряните, които посещават църквата. А онзи ден бях изключително неприятно изненадан от това, че една клисарка обикаляше и казваше тишина, никой да не пее, има кой да пее. Аз само и казах,
че няма как да забранява миряните да пеят, защото и в Библията пише, че едни ще служат с хваление, други с псалм, трети с свидетелство и така нататък. И просто си личи, преди имаше глъчка, имаше деца, бебета и млади семейства, какви ли не, сега е празен храма, почти е празен. Пълно е, огромен е салона, тук там е, някой взема по един стол и това е. Да се молиме за тези. Пачо, прекъсвам те, защото не знаеш правилата на православната църква. Ама това преди бяха... Не може ти да въвеждаш православната църква, кой да пее, кой да не пее. Ама... Там има правила. Ама ти, и ти трябва... пееха преди. Мога да си пета, слушай какво ти говори. Нито тук е място. Във всяка църква има правила. Отиваш ти и боташ правилата и ти какво да не бойте. Не са казали никакви правила. Никакви правила не са казали. Няма ги никакви. Ама кой да те да ти? Те са писали. Те са писали правилата. Не знам. Правилата в православната църква са. Пее хор, обучен хор. И нито един. Нито един от хора няма право да повишава тона си над другите. Ако се яви такъв, който пие, го изхвърлят навънка. Защото не е място в православната църква, където да се изявяват хора като Панчо, като мене, да се изявяват. Там не е място да се изявяват, а там е място да се смиряваме. Да се смиряваме. Така че седни си тук и отнемам ти думата и няма да ставаш да критикуваш други църкви. Не, аз само казвам. Ама колко пъти ви казвам тук. Като ставате свидетелствата, има ли някой, който да свидетелства? Век болен, Лили, къде си? За тебе става дума. Да, да, да. Беше болна, сега как си? Питате как си? Какво да кажеш? Беше болна. Сядай! Искам само да кажа нещо. Нема да казваш нищо. Сядай ти, почваш да философстваш православната църква, света София, така и така и така. Ако не ти харесва православната църква, иди в католичество. Само искам да кажа, за тези, които са тежко болни и зависими от всякакви пороци и такива неща, самите им роднини в семействата да правят коленопреклонна молитва пред Бога, за да ги подкрепят в техните трудности. Просто това преди известно време ми се даде семейството на брат Явор, коленичево и се моли да скрасимира. Това могат да направят и всички останали, които имат хора в подобно тежко състояние. А ако семейството са невярващи? Е, аз казвам за тези спороците, другите който не сте способни. Има ли някой да прослави Бога? Ние се молиме за този, за този, дали? Има ли такива, които да казват, бех болен, много зле, бех болен от бронко премония, сега съм добре. Е, там се дига една ръка. Искам да прославя Бога, че прав ми красив. Но малко по-силно частни чух. Да прославя Бога, че брат ми Красимир драстично е намалил алкохола. Благодарение на молитвите на църквата, оле ден пак ми се обажда и казва, батя, намалявам все повече алкохола. Слава Богу, съвсем слава на Бога. Чух Господ молитвите, изведе го, ето вижте резултата. Значи, те такива неща, като има нещо е дадено, нали, сме се молили, благодаря на Бога. Нали? Кажи, Боримир. Имах много упорита кашлица, толкова силно кашлях и постоянно. Малко по-силно, не чувам. Кашлица има. Имах силна кашлица. Цяла нощ кашлях, така изглеждаше, че няма да спре. Обаче мина изведнъж, слава на Бога. Слава на Бога, мина кашлицата, тази мъчителна, тежка, непрекъсната кашлица мина. Мина. Мина, да. Слава на Бога. Зависи от вярата. Отведнъж. Миналата седмица и аз боледувах. Бях изтинал лошо и много такава хрема силна.
За три дена много бързо се поправи. Да. Обаче след това имаше такова едно, като опашка ли, как се казва, не знам, продължително време. Благодаря на Господ за милостта. Да, моята лекарка ми се обади да отида да ми бие някаква инжекция, която се бие безплатно. Против какво беше? То може да е имунизация, не? А? Имунизация ли не? Имунизация ли? А, не, не. Против грип, против да. Тази... Не, не. Каква беше? Вирус на коронавирус. Аз ви казвам, че коронавирус за мен е дух. Инжекциите, те не се плашат от инжекция. Нема да се плашат от инжекция. Няма. Така, има ли друг? Вие, Ели иска да каже нещо? Мина събота, като се моли, сега в корено ми е много по-добре. Ама аз не чувам. За корено. Е, много по-добре е за пълно изцеление. Корено стомаха ми е по-добре от миналата събота. Корема ми е по-добре от миналата. Много по-добре стомаха за пълно изцеление. Кажи. И аз имам подобрение. Бог, ама не те чувам, ти там си мръкаш нещо, дигаш ръка, дигна ли ръка? Да. Ама какво кажи? Стари и кажи. Аз имам подобрение с моите проблеми. Аз така мисля, че имам подобрение, от друга страна се изморявам много. И това ме притеснява. Иначе, да. Не си решила какво да правиш? Не. Изморява се много. Казва, че се изморява много. Изморява се много. Ми трябва да видиш се, защото... Кажи, брат Иване. Аз съм по-добре, слава на Бога. Слава на Бога, брат Иване, по-добре. Молим ви се за него, Господ, да даде пълна победа. И този брат Иване иска да каже. И аз съм по-добре. Имах нападения сатанински. Тук момчето и той има така. Господ ми откри трима сатанисти, как изглеждат и какво правят. И няколко дена по-късно ги видях на улицата. На дело? На живо ги видях. И тогава се убедих, че мъже тип арабски происход такива, но българи, говореха на български, се спряха и ме гледаха мен отдалеч. И се разминахме просто. Така че има такива, но всъщност това, което установих, сега съм по-добре, но почнах да се подобрявам, когато почнах да си изправям живота, почнах да чета повече Библия, опитвам се да поста повече и се подобрявам, така че вярвам, че ще има победа. Забрави да се помолим за Вентислав. Това е един българо-мохамедан, който е бизнесмен в Англия. Занимава се с големи работи, той повярва, прие Господ Исус Христос, неговите родители са разтърхнали срещу него, сега майка му се е поукротила, казвала е, че ако той дойде в България и довезе Библията, тя ще изгори Библията. Но за сега е по-кротка, крутила се, но и те са мохамедани, дай Боже, Господ да ги... Аз това го казах на Сърчинго. Има обещание, повярваш, ще спасиш ти и твоя дом. Ще стига ги роди майка ти, ще скача, пак накрая ще види, че е пун. Че ти си по-добре, като си станал християнин. И така, да се молим и за Венци, Бог ми го помиле. Аз вече искам и аз, ако това да е Бог. Ела тук на самчин. Но да се чуе. Искам да прославя Бога. Ами обърни се и прослави Бога. За неговата мирност, която показва при нас незаслужена, абсолютно незаслужена. Мъжът ми, като си беше на село сега, аз му казах, стани, ма той не става. Ама аз искам аз да прославя Бога заради него. Че казват, чувам го като си говорят с сина ми, как го ударило дърво в корема. Той е секал някаква череша да. И го ударило някакво дърво. Аз само го чувам като говори как се е свил, как его го не е имало, как е издържал, какво е издържал. Искам да прославя Бога за неговата милост, която за моя дом и за съпруга.
И за него сега за това, където го ударило. Той защо не каза, не знам. Не знам защо не каза. Благодаря на Бога. И до сега по... Мисълта ми е по-кротък смисъл. Старае се, пие алкохол, но така като го наблюдавам по... Като че те го е намалил. По-внимателен към тебе. Не, не въобще, благодаря на Бога. Сега какво ще стане? Нямам представя какво ще стане с тех. Антуанет сега също... проблем е, нали, че ходи с жена, която е разведена. Иска да се жени за нея. И той е наближило. Наближило е да се жени. Наближило е и така. И да се моля, ние се молихме за него, и аз се моля. Кое е най-правилното? Как да се помоля? Господи, да напътва живота си. Най-правилното е той да се моли. Нали? Аз го повтарям, ти си го забравила, но на другите да чуя. Когато той ми каза, нали, че сега ти е харесал там една жена, тя е разведена, но е много духовна, събира се в техния дом и така нататък. И аз видях видение. Антуанет е вързан с една верига, е с толкова големи звена, е толкова големи. Верига. Тук за врата. Yeah. И тая верига е вързана за брега. Там за един такъв кол, нали? Те така вързват лодките, корабите, нали? Той е вързан за този за циментиран кол и той е навлезал и е до тук, до пояса, е във водата. Yeah. А във водата навътре се вижда една жена някаква и някаква така болчина рокля. Обаче аз го разбирам, че това е в пустинята, как се казва тия? Мираж. Аз разбирам, че това е мираж за него и той е вързан не с такава верига за врата и е вързан вързан е, за да не се удави в морето. И той се дърпа, обаче веригата го дърпа назад. Той се дърпа да отиде при нея, а тя е в морето. Някаква жена, обаче отвън, така като мираж, нали? Не се вижда жена нормално облечена. А като мираж ти вижда нещо. И за мен е така си го тълкувам аз, но не мога да му кажа да му запоядам, не се моли, не се жени, ожени се или... Той трябва сам да си реши, сам да се моли. Но той си има някакъв мираж за тая жена, че тя е, нали, и при това се събира в някакъв дом и те са от най... праведните, както на мен и пише една снежана от Северна България, ти трябва да се покаеш, ти трябва да станеш член на нашата апостолска църква. Ние сме апостолска църква в България, имаме 13 апостоли, и ти трябва да дойдеш, те да те помажат, иначе загиваш. Ето ги такива много праведни домове, апостолски. А сега искам и да попитам, аз казах на Бойка, ма тя сигурно няма да пита. Нали се разбрахме да питаме аз тебе? Значи тя, на мене, понеже ми дадаха едно шише със светена вода в Божията църква, една сестра, ходила при някакъв партия, кажи го. Бразилец. Бразилец. И сега тя ми казва бразилец. Бразилец. И ходи ли там? И понеже тази сестра ми даде на мен шише да пръскам Иво, нали, светена вода, той си я правил. И понеже тя ми каза, и аз хода там, и ми как показа... Как се прави той сам светена? И ми показа червено парче, нека да го кажа сега, нали се разбрахме да питам. Бойке, ходите... Червено парче. Като него, Синай, там където Господ го е. Какви са тия червени парчета, какви са тия... Васко, Васко на тая магиотница от Мирко ми каза пред мене, брат Петре, моята леля цвети такова вода,
светена вода. Има и носише и нещо говори на някакъв език. Може би е на вика на Святия Дух, не знам. Ние сме турски цигани, така ми каза той. Аз знам и турски цигански. Тя не говори нито на цигански, нито на турски. Като че ли е на арабски. И свети вода. В Мирково тая жена свети вода. И който вземе от тая вода да пине, ще му се пръсне главата. Ма викам, вие имате ли акъл, бе? Ама тя не имате мала страха, вика. И свети вода и да пие се от тая вода. Къде те ходиш да пиеш такава вода? Кова е тая вода? Бразилец, некой си свети вода. Какво е това? Аз вода не съм взимала, обаче той ми даде такова парче влага. Е, какво е това? Каза, че това е от пръщени съмнища. Какво пише там от това? Брат Петре, бил казал, че от пръщеницата на Исус. Да. О. Абе, как му е тия лъжи да вярва тебе? Абе, кой ще им даде там на тоя бразилец да пипне плащаницата? И той е нарязал така парчета и... Ами това е хартия, това не е плащаница. Това. Не, това е. И колко плати за това? Не сме платили, ма. А? Не съм без пари ли? Да. А, без пари? Защото това ще ти раздава по 10 лева. Ама къде ходите, бе? Къде ходите при тия бразилци? Има такова... А? Брате и сестри! Слушайте внимателно! Брате и сестри! Моля ви за малко внимание, ама така истинско внимание. Колко години ви се говори тук едно и също нещо, как не трябва да се ходи по такива места, как не трябва да се взима някаква си, някой си светил вода, някой си нещо раздава благодат. Абе, идете, знаете къде има светена вода, бе. И тук има даже светена вода. А някой е поискал и са му дали, никакъв проблем няма. Ама ходите и се врете точно там, където ще навлечете бесовете върху себе си. Защо така, бе, брате си? Защо толкова години едно и също повтаряме и няма край? И се цели ни достига нещо. Защото ние не сме вред, а не местата, където ходим. На 10 места да ходим, няма да съберем благодат. Разберете го това. Няма да съберем благодат, когато ние не сме вред. И на 10 места не става с ходене и с взимане. Имаше една колежка, която искаше да има деца. Всички възможни манастири е извървяла навсякъде при всички икони, всичко, което са и казали, че трябва да направи, го е направила. А проблема е в нея и в съпруга. Не е проблема в местата, където ходи. Така че, Бойче, ти си една от тия, дето ходят навсякъде, не знам на колко места ходят, обаче оттам само служба на бесовете се извършва. Нищо друго, по-добро. Тук не ви ли стига? Не ви ли стига благодат? Не ви ли стига пълното и чисто Евангелие? Не ви ли стига? Да, чувал съм някой да казва, искам всяка вечер да съм на служба. Всяка вечер ми направи си служба вкъщи. Молитвена служба вкъщи. Да отиде при някой друг. Да, а обаче ересите са много, брати и сестри. И пак скоро ставаше дума, някой си да дойдел да проповядва при нас. Ние сме избягали от ересите, избягали сме се, изолирали сме се. Не, по-отделно всеки може да ходи където си ще. Но тук там малко местенце сме се изолирали, за да слушаме чисто и пълно Евангелие, без примеси, без ереси, без всяки измишлятини. Учения и всякакви други. И продължаваме да ги влачим същите тия неща, да вкараме в църквата, в доброто учение, да вкараме други учения.
да вкараме други практики, да вкараме някакви усещавания от магиосници и от всякакви други. Ето, бяхме предупредени, че ще дойдат двама, които да направят бели тук сред нас. Единият, вероятно, е Славчо. Не знам другият, но да е бил това Куршумов, дето миналата година беше. Дипчо, тук ли си? Да. Кажи, какво е станало с Джошуа, защото тук някой брата Джошуа шел да дойде в Гърция. И те сега се стигат от тук да отидат в Гърция да го слушат Джошуа. Стари го, кажи, какво е станало с Джошуа. Това не ли е причина? Ще се стигат от тук да отидат в Гърция да го слушат. Кажи. Джошуа изказва едно лъже пророчество, което не се сбъдва. Което не се изпълни. И после му взимат интервю, има го на вестника, го има сниман, и го питат и казва, че се сбъдне това и това. И той казва, ми Святия Дух ме подведе. И след няколко дена умира. След няколко дена умира. И тук мои брата и сестри ще ходят в Гърция да го слушат. Ето го. И лошия пророк. Пламен Петров и той като го прошува. Чуете нещо и летите. Пламен Петров го уважава и го проповядва. Така, и го проповядва. За Джошуа, че е голям пророк, че не знам си какво да слеш. Да. Видите ли какво става? И ради. Сега па един е дошъл от Бразилия, отивам в Гърция за майка ми. Отиви, какво стана? Е нищо ли там? После ще дойде някой от Китай. Нали? Добре дошъл, ама като дойде от Китай да проповяда евангелист, а не да проповяда разни такива източни истории. Сега вие знаете, да. Нали познавате брат Павел? Лежи, парализира. Може да е вал 10 пъти да ме акандардисва да отида аз при корейците. Ти не знаеш тия корейци колко са духовни. Брат Петре, ела да дойш при корейците, да видиш колко са духовни. Абе, брат Павле, не ходи при тех, бе. Абе, моля ти си, това не е библейско, бе. Не, много ми е добре. Много ми е добре, а не казва, че е взимал едно килимче за 1000 лева от корейците, за 1000 лева да лежи на килимчето, за да му е добре. Почва да лежи на килимчето и тя се парализира. Ето го, брат Павел, на Теодора. Над 10 пъти едва да бе агитира. Ма нямате работа при тия корейци или китайци, какви ще сте да са не? Какво толкова се впечатлявате? Какъв беше това, тето е прегърнал в НДК-то, дето е прегърнал Борджо. Сещаш ли? В НДК-то. А? В НДК-то. На този, който казва Деви Кулкерсън, е бил бандит и след това е това. Да. Ники Крусус. Ники Крусус. Да. Прегръща Борджев и не Борджев, прегръща Ники Крус и му се радва, нали? И той вика, абе, много красив мъж си, ама съжалявам, аз не съм обратно. Ей, ма пенте капа. И тичате там да видите Ники Крус. А той е фалшик. Дали, изобщо е Ники. Може ли да кажеш само две изречения? Да. Значи, врага се надига тогава, когато ние преместваме целта от Господа. Това е. Враговете идват, за да ни напомнят, че трябва да се обърнем към целта Господ. Това е. А по въпроса за фенето в църквата искам да ви кажа, че това нещо на възкресение и Христово възкресение се казва. Пейте всички. Христос възкресни, смерти, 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 попраш. И, нали, и така нататък. Но когато се води службата, си има хора, който трябва да пее така, както трябва. Обучен, добре, нали, без да си повдига никой гласа. Без да си повдига. А иначе в себе си може да си таланикаш, нали, тая песен, но не да и дигаш гласа си в църквата, защото смущаваш това, който е до тебе. По същия начин, ей, понеже ви питат, нали, може ли във вашите събрания аз да говоря на непознат език? Може. Ама да говориш така, че да не пречиш на съседа.
да си говориш тихичко. Да. А не да издигаш да говориш на език, защото така казва писалец. Ако няма тълковател, какво трябва да правиш? Писано е. Да мълчи. Такъв да мълчи. И за кого ще ми питаш? Ти си от 30 години, 50 на църква, не знаеш ли, че не трябва да говориш, като не имаш? Ама там в нашата църква всички говорят на езиви да говорят. В Германия ми се оплаква там. Ергана вика, значи, че ти се надуе главата, да, в една перицата. Всички говорят на езиви, ти викат, крещат. И идва пастиря при мен и вика, ти можеш ли да говориш на езиви? Защо не говориш? Ами аз си говоря тихо. Нема тихо, ставаш и викаш колко можеш. Но то вика, направи като лудници. Отива Иван Зарев в това кино освобождение, свършва службата и го питат. Брат Зарев, хареса ли ти богослужение? Вика, какво богослужение? Не това богослужение, това вика не е богослужение. Това при вас е лудница. Какво крещите, какво викате, Господ да не е глуп. Ама крещат, вика колкото си могат. И това ми го казват хората от тая църква. Доде Зарев и вика, това не е църква. Ами, как се стои пред Бога? Как? Мирно и тихо. Мирно и тихо. Бог ще те чуе. Как се молеше майката на Самуил? Тихичко. Дошла си пияна тук. Не съм пияна. Пияна съм. Чу ли Бог молитвата? И чу. Аз ви казвам, на много, много сериозни мои молитви, които за себе си говоря, съм се помолил на ум. На ум съм се помолил. Ей така съм си вървял в улицата и сами Господ ми отговаря. Да. На много сериозни неща. Не съм крещял, не съм викал да ме чуе комшията. Защото при мен живееше леля ми едно време и тя си се моли, и като се моли вика, Господи, помощ! И тия комшиите отгоре сте знали, вълнали, кой вика тук за помощ? Не има нужда да ни чуват комшиите. Не има нужда, Господ ни чува. Добре, брати си. Некой друг да прослави Бога, да каже, ето аз, дали и аз бех болен толкова време, та броко кой голем би и сочи ми силите. Благодаря на Бога, че съм между вас, че мога да хода на тая възраст. Карам 90-та година, не съм малко, ето викат хората лазарници. 90 години са се навъртяли и благодаря на Бога, че съм на крак и че сега стоя прав. Благодаря му. Защо? От него завин. Като ме гледаха там на рентгене, рентгенолошката и сестра и сестрата, дето работи, не сестра е тази сестра при нея, която е медицина. И казва, прегледаха ме там рентгена, направиха на снимки. На колко години сте ви на толкова? О, вие сигурно сте били много здрав човек, за да стигнете до 90-та година. Викам, напротив, много болен съм бил. Е, как така? Но аз съм боледил, може би, 10 пъти от Борхо Трибун. И ето ми тук, сега стоя пред вас. Още от дете, ученик, Бронко Племония, отидах в болницата и в кабинета на лекара припаднах. И съм един път, втори, пет пъти. Миналата ли, по-миналата пак бех болен на Бронко Племония. Сигурно сте много здрав. И сега чета една книга там, на някакъв американец, че казва, хората, които нали, от деца нали, са здрави, нали, имат здраво тяло, те може да доживеят от дълбока старост. Братко, пастир от Америка, дълбоката старост идва от там, отгоре, не от здравото ти тяло. Не от здравото ти тяло. Лъдар, ангел, лошо, вика, сигурно си бил много здрав. Викам,
Толкова много съм боледувал, от какви ли не болести съм боледувал. Ама Господ ме избавя и ме слага пак. Слава. Пак ме слага тук. Боледувал съм. Много, като ученик, като дете. Гърлото ми беше винаги кашлях и кихлях. Изрезаха ми сливиците. Една операция са ми направили, отрезаха ми сливиците. Тогава пък почвах да бронхити вместо гърлото, защото сливиците тук пазват, нали? Да, да се разболее гърлото, а не бронхите. Айде бронхити, айде бронхопневмония и така. Но благодаря на Бога, че ето тук стоя пред вас изправен на тия години. 90-та година, благодаря на не съм мислил, че ще стигна до 90 години. Когато за първ път започнах работа, да ти издадем и вика трудова книжка. За какво ми? И за пенсия. О, аз няма да стигна до пенсия. Няма да стигна до пенсия. Така мислех тогава. А ето ми тук. И така. Некои да прослави Бога. Има ли още да каже? Благодаря на Бога. Мога ли да кажа? Да кажа нещо. Благодаря на Бога, че до сега, винаги когато съм разчитал на Него, понеже не разчитам на лекарствата, Той ме изцерял. Благодаря Му за всичко. Може да има някакви такива, нали, симптоми, болестни, които са обаче регулирани пак от Него. Едно хапче повече от 30 или вече 35 години не съм изпил, вярвам единствено на Него. Благодаря на Бога. Ами да, привършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. И на всеко друго място, където се събират двама или трима в Христовото име. Амин. В град София. Да, Боже. В цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.